Нощта се разсипа в блясъци по върховете. Слънчогледите погледнаха слънцето. Зората от сън се пробуди. Сред гръм на картечници от далечните склонове, удар след удар, заплющяха луди куршуми олово. Топове, като зинали слонове, зареваха трепет и страх. Слънчогледите паднаха в прах. Глас народен, глас Божий, с хиляди ножа, прободен народ, затъпен, унижен, по-нищ и от просек, останал без мозък, без нерви, въстана. Измрака тревожен на своя живот и писа със своите кърви, свободен. О Боже, подкрепяй свещеното дело. На грубите черни ръце влей смелост в нашето гърмящо сърце. Не искаш ти никого роб. И ето, кълнеме се в нашия гроб. Ще възкресим ние човека, свободен в света. Пред нас е смъртта. О, нека! Но отвъд, там цъфти Ханаан. От правдата обетован, нам, вечна пролет на живия блян, вярваме, знаем, желаем го. С нами Бог. С написването на поемата «Септември» Гео Милев попада в зловещите списъци на тогавашната политическа върхушка. Тя чака само удобен момент за кървава разплата с поета. Априлският атентат в църквата Света Неделя и дава добър повод да се разправи с мислещата българска интелигенция. Трябва да бъде отрязан езикът, който след страшните дни и нощи на 1923 година има дързостта да произнесе вдъхновените думи. Септември ще бъде май. Трябва да бъде пречупено това темпераментно, страстно публицистично перо. На 16 април, Велики четвъртък, когато добрите християни боядисват великденски яйца, опелото в църквата Света Неделя започва. Владиката поема подаденото му евангелие и със силен и ясен глас зачита тържествено от трона си преданието на Йоанна. Той успява да изрече началните думи на Спасителя. Истина, истина ви казвам, който слуша Словото ми и вярва в оногова. Внезапно, отгоре, от към голямото кубе, камъни, тухли, гради и стъкла се срутват с трясък върху онемялото множество. Викове и стенания се сливат в неописуем ужас. Посипани с вар, хора скачат през изпочупените прозорци. Други се опитват да изпълзят изпод развалините. При втората бомба, кубето хвърква във въздуха и ударната вълна помита хората по площада. Всеки бяга накъдето му видят очите. Генерал Вълков излиза с изявление в печата. Чашата вече е препълнена. И българския народ, чрез обявяване на военно положение в цялото царство, поверява съдбата си на своята армия. Ураганът на белия терор отнася за две седмици в отвъдното 450 белязани души. Сред тях е Гео Милев. В един момент на политически разгул и мрачно тържество на реакцията, на военно-полевите съдилища е заповядано да пипат бързо за наказване на престъпниците от Единния фронт. Предварително съставените списъци на изявените комунисти и земеделци подлежат на допълване с съмнителни левичари.
царят, който отказва въвеждането на военно положение заради посегателството върху собствения му живот при Арабакунак, сега вдига предпазливо ръце над главата си. По-късно, за автора на Септември, Людмил Стоянов пише следните редове. Той замина по пътя на ония, които историята приема като вестители на нови скрижали. Едва оцеля от гранатите на неприятеля, с разрушена глава, но с ясна мисъл и верен усет за утрешния ден на човечеството, тук, в своята собствена родина, той остана без гроб. Той е забулен в неизвестност гроб, поетът сам го е предчувствал. Той изпитва към него някаква фатална привързаност. Там моя гроб ме чака в мрак потаен. Ни плачуща върба, ни кипарис. И в плочата над гробна ще вдълбая сам своето име, горка летопис на любовта ми. Сляп виси без края. Мълчи дълбоко там без цвет на низ. Мре кървав месец, сетния четвъртина, сред камък, лишей, кости и пустиня. Всеки български поет вижда своето бъдеще. Егео Милев видя своя трагичен край в стихотворението «Гроб». Той вероятно би стоял в своята кула от слонова кост, ако не бе свидетел на варварските прояви на настъпващия фашизъм след юни 1923. Такива натури като него не могат повече да мълчат, като виждат как народът съкъпе в собствената си кръв, как селяните биват съсичени по полята с сабите на освирепели офицери. В тия тежки часове той застава в редиците на уния, които надават вик за правда. Сред малобройното, но самоотвержено общество на Антон Страшимиров, Йосиф Хербст, Христо Ясенов, Сергей Румянцев и Васил Карагьозов. След атентата в Софийската църква Света Неделя започват Вартоломеевите нощи, в които изчезва и Гео Милев. Любен Георгиев пише в есето си «Убийци и жертви» следното. В изоставени шахти край гара Илиенци бяха открити 200 трупа. Времето беше унищожило крехката материя. Оцелели бяха само кости, черепи, златни зъби, метални предмети, гребенчета. И сред тях едно страшно изкуствено око от стъкло. Донесох го в залата заедно с черепа, силно повреден от едната страна. Експертизата доказа, че това е черепът на Гео Милев. Следите от 16 направени операции си личаха. В грамадния отвор бе намерено изкуственото око. В качеството си на свидетел на обвинението се яви съпругата на поета, Мила Гео Милева. Тя разказа как е бил ранен той на фронта, как му е правена трапанация, какви са били последствията. От Виена Гео Милев си донесъл изкуствено око. Понеже отворът на черепа му е бил голям, той се страхувал, че при рязко движение окото можело да падне, да се изгуби или струши. Затова си купил още едно, резервно. След арестуването на поета от полицията, то останало вкъщи. Жена му го донесе и го постави до другото, намереното в шахтите на Илиенци. Две еднакви, бледо-гълъбови очи с потресаваща достоверност идентифицираха гроба на поета и вдигнаха най-сетне завесата на тайната, която обгръщаше неговата гибел. Подобно на Христо Ясенов, на Сергей Румянцев и Йосиф Хербст, Гео Милев бе станал жертва на злодеянията на генерал Вълковци, удушен с телена жица в казармите на 4-ти артилерийски полк от професионалните убийци с офицерски пагони и захвърлен в дълбоките шахти на изоставения рудник. Надявали са се, че подпочвените води ще предизвикат срутвания, които ще заличат завинаги следите на престъплението. Чак през 1954 година семейството научава истината за смъртта на поета. Това се случва при делото срещу генерал Вълков и група офицери, които са били физическите убийци на много интелектуалци и антифашисти
през 1925. Един от подсъдимите описва подробно при разследването как са арестували хората, как са ги водили в различни казарми. Слагахме човека да седне на един стол. Един от офицерите започваше да го разпитва, в това време други двама зад гърба му хвърляха желязна примка, с която го удушаваха. Още топлите трупове слагахме в чували и ги заравяхме на различни места около София. Изправени пред военната колегия на Върховния съд през 1954, деветоюнските главорези начело с генерал Вълков изглеждат жалки. Няколко обаче, те са били убийци, удушвачи на българската интелигенция. В същото есе, Любен Георгиев се спира накратко и на генерал Вълков. Като гледах такъв един кротък и тих, дребен на ръст и почти нищожен, мислих си, можеше ли тази смирена фигурка да бъде центърът на страшните погроми, главнокомандващият нейните оргии, покрили с траур страната? Когато човек чете подобни описания или присъства на подобни процеси, неволно си спомня пророчеството на Яворов, че в България убиват с дървена брадва. Има нещо крайно сурово в нашите обществени нрави, щом през 1925 година биват извършени такива жестокости над най-видните представители на нашата интелигенция. Всичко е едно зловещо и мрачно наследство, което не можем да анулираме, да го отстраним от нашата най-нова политическа история. Не ни остава нищо друго, освен още веднъж да си припомним стиха на Гео Милев от цикъла Панахида. В блясъка на своето възнесение към небесните селения ти възхождаш горд, упокоен в славата на вечен ден. В място злачно, място светло, място на покой, дето няма ни въздишка, ни купнеш, ни страст, ни зной. Упокой, упокой, упокой. Едва ли удушвачите от трета секция на Министерство на войната много са се замисляли, когато са хвърляли клупа върху гърлото на поета в една от мрачните софийски казарми. И сега те побиват тръпки по гърба, когато си представиш как в двора на казармата бумти моторът на военния камион, за да заглуши предсмъртния вик на жертвата. Престъплението е извършено в късна доба. Палачите ще се върнат гузни и по-късно ще произнасят безсмислената фраза «И той отиде в Невратево». На техния мръсен жаргон това означава, че жертвата е отишла в небитието. При нищото, че оттам връщане няма. Една от известните снимки на Гео Милев представлява селски двор. На лично място се откроява фигурата на един леко наперен българин, от който вее възрожденско здраве, който е заобиколен от многолюдно семейство. Очевидно той е бащата на поета. А някъде на втори ред се гуши тънката фигура на един младеж с очила. Това интелигентско изтънчено лице никак не съответства на заобикалящата го патриархална среда. По всичко личи, че синът е прескочил селския довар. Заглушил е в себе си шума на чекръка, вкусил е от сладостите на космополитния европейски живот. Забележителен в рода ни е бащата на татко, моят дядо, Милю Касабов. Разказва дъщерята на поета Леда Милева. Бил е истински възрожденец. След освобождението става учител в село Раднево и се запознава с бъдещата си съпруга Анастасия. Там, през 1895 година, се ражда баща ми. Скоро след това се преместват в Стара Загора. След време открива книжарница, а по-късно по настояване на баща ми и книгоиздателство.
дядото построява и скромен дом за семейството си, който днес е къща-музей Гео Милев. Характерен е дворът с чимшири, цветя, смокинови дървета. Днес той е възстановен по спомени на сестрата на поета, Пенка Касабова. Там е запазено и посаденото от Гео Милев дъбово дърво, което е докладаница. То има своята история. Когато Гео е на 5 години, баща му води двамата си синове на разходка край гарата и те намират жълъди. Той обичал да обяснява всичко на децата и им казал, че от тях може да порасне голямо дърво. Мълчуганите си пълнят джобовете и ги посаждат до кладенеца. И двете дървета израстват. Но след време едното загива. Остава само това на Гео. Днес то е 105 годишно, огромно, красиво дърво. Извисило се високо над къщите. Баба ми е отгледала 6 деца, продължава да разказва Леда Милева. Според спомените, първородният син Гео от съвсем малък се отличава от другите по своята необикновена съсредоточеност, памет, предприемчивост, а на 3-4 годинки започва да рисува. Най-напред с пръчка по земята в двора, след това с каквото му попадне по стените на къщата. В училище прави портрети на учителите и приятелите си. Някои от тях са запазени и досега. Това увлечение остава за цял живот и после то определя отношението му към модернизма и изобщо в изкуството. За съжаление, българските управници отредиха много кратък житейски път на това безспорно талантливо дете на 20 век. 1915 година, след като учи в университетите на Германия и Англия, се завръща в България. 1916 година, постъпва в школата за запасни офицери в Княжево. 1916 година, 26 септември. Зачислен като взводен командир от 2-а рота на 34-ти полк и се отправя на фронта край Дойран. 1917 година, 28 април. Силна артилерийска атака унищожава подслушвателната станция и избива войниците. Между труповете е намерен Гео Милев. Тежко ранен в главата, с разбита челна кост и загуба на дясното око. Отнесен в немски лазарет в пълно безсъзнание. 1917 година, декември. Запознава се с бъдещата си съпруга Мила Керанова. 1918 година. Изпратен на лечение в Германия. Правят му 11 операции за реконструкция на челната кост и клепачите на избитото око. 1919 година, 13 юни. Гео Милев и Мила Керанова се венчават. 1919 година, 15 септември. Започва издаването на списание Везни. 1919 година, 30 август. Ръководството на Народния театър му възлага режисурата на Мъртвешки танц по Стринберг. 1920 година, 5 февруари. Ражда се дъщеря му Леда. 1921 година, 17 април. Ражда се втората му дъщеря, Бистра. 1924 година, септември. В книжка 8 на списание Пламък е поместена поемата на Гео Милев Септември. 1925 година, 23 януари. Започва наказателно дело срещу Гео Милев по Закона за защита на държавата за поемата му Септември. Арестуван и пуснат под гаранция. 1925 година, 15 май. Рано сутринта агент от обществена безопасност отвежда Гео Милев от дома му. Луната студена лежи. Есенните гробища зеят. О, слепи прозорци и мъртви врати! Есенните гробища зеят. Удавници древни и бледни деди, обкичени с огън и смърт. Извести. Есенните гробища зеят. След една година е обявен за безследно изчезнал.
1954 година, 24 януари. В обща яма на Илиенския форт останките на поета са намерени, разпознати по черепа с изкуственото му око. Никой не може да върне вече от царството на сенките Гео Милев и неговите неосъществени чудни литературни планове. Палачите на този необикновен човек трябва да получат присъдата, но и тя не е в състояние да върне на нашата лирика безследно изчезналите поети. Какъв изумителен свят от идеи, емоции, духовни инициативи загуби завинаги нашият артистичен живот благодарение на варварската брадва на зараждащия се